Здравейте, уважаеми приятели! Намирам се на пътя за село Въглен и по-точно на отбивката за язовир Асеновец, от който наскоро направих клип за нивото на водата в него. Правя това видео във връзка с правилните вметки на доста от хората, гледали клипа, как аз съм там до самата вода и това наистина е вододайна зона. Би трябвало и би следвало да бъде доста по-добре охранявана. За разлика от стената на язовира, която се охранява по правилата с указателни табели, бариери, охрана, видеонаблюдение. Тук имаме само една малка табелка: стратегически обект, забранено влизането. Внимание! Знаем колко са съзнателни, в кавички, доста от хората. И на около километър и половина-два от тази табела се стига не само с джипове до самата вода, но и с камиони. И това е язовир, който е предназначен за питейно-битови нужди на град Сливен. Това е охраняемостта му от към така наречената опашка. Аз също съм на мнение, че тук би следвало да има бариери и би следвало да се охранява както му е реда и достъпа до водата да бъде спрян на обикновените граждани. Това е. Благодаря ви.